Иванов. Сега ще успее ли Маркиниус? Пада в наказателното поле отново. Претенции на Маркиниус. В крайна сметка разбраха се двамата с Георги Петков. Не, Маркиниус просто не поиска да успе в тази ситуация и това е очевидно. Но там грешка в синята защита. Между другото, немалко такива грешки. Сега и Георги Петков продължи тази поредица. Направиха левскарите не в защита точно, но в средата на терена, където загубиха няколко двоя, от които последваха опасности за тяхната врата. Сега подаване към Дембеле. Трудна топка. Апостол Попов е взел добра позиция. Няма нарушение там на гара Дембеле. Той вече е в наказателното поле. Какво ще направи Дембеле? Подаване към Даниел Младенов. Това качели беше най-погрешното решение на французина. Христо Йовов и Дарко Тасиски бяха на чудесна позиция. Дембеле реши да подава за висока топка и удар с глава към Даниел Младенов. Можем да се оплачем от към положение, уважаеми зрители, на пробеге. Доста ситуации имаше и пред двамата вратари. Преди малко видяхте и великолепното спасяване на Георги Петков. Жоазиньо не можа да преодолее Караджов в един момент, когато взе санкция срещу него. Сега пък Дембеле създаде напрежение там за вратата на ЦСКА. Общо взето, като качество на футбола, не можем да бъдем кой знае колко недоволни. Разбира се, знаете, че критики винаги ще има. Просто такава е тенденцията в българския футбол, но като за първи кръг ми се струва, че сега за сега Левски и ЦСКА правят добро дерби. Галчев. Гранден. Акуаро. Апостол Попов, дълга топка, Иво Иванов изчиста, но в краката на Спас Делев. Активизира се Спас Делев в последните минути. Галчев, Гранден вляво, дублирано Дечев. Гранден си поведе дълга топка, сега Дечев ще помогне, разбира се. Успява да залъже Даниел Младенов, но след това нападателя на Левски успя да даде. Това може би и най-добрата изява на Даниел Младенов от началото на матча. Сега Христо Йовов забрави за топката. Йовов, ето за такива грешки в състава на Левски става дума на няколко пъти. Йовов и Влади Гаджев сбъркаха в тази зона и подариха топката на съперника. Сега Гранден можеше да остави в тъж, вместо да я подари на Дъсни Мюлдер, който се оказа достатъчно съобразителен. Гаджев на празно пространство в ляво към Минев. Йовов. Тасивски. Пас за гара Дембеле, който обаче нямаше как да стигне до тази топка. Иначе идеята беше ясна зад гърба на защитата да подаде Тасиски, но паса беше силен. Право на главата на Йордан Милиев кацна тази топка. Възможно за армейците е Гранден. Чудесно тръгна между трима сега. Атаката продължава. Димитър Илиев ще успее ли да стигне? Да, прави го на самата аут линия. Иво Иванов е срещу него. Добре се справя там Димитър Илиев. Възможно си за шут. Доста слаб. Отново рикошет. Пак Димитър Илиев. Второ центриране. Делев спира там на гърди. Удар на Спас Делев. В аут. Нова добра атака на състава на ЦСКА. Всичко това става в 35-та минута от началото на матча. Сега димка от към сектор Б. Сега за сега видимостта не е нарушена. Няма да имат проблеми и двата отбора и съдиите. Но да видим до кога. Това са част от неприятните неща в арсенала на българската публика. Дълга топка изпрати Милиев към Дембеле. Той спря с гърди. След това Тасовски жунглира, добре задържа Дарко Тасиски между двама, като че ли е време да подава. Вижда включването на Даниел Младенов, пас към Младенов. Дечев е срещу него. Полувисока топка на Младенов, която минава покрай всички бранители. И в крайна сметка много хладнокръвно Павел Виданов разиграва там Жоазиньо. Продължава да атакува бразилеца и в крайна сметка армейците можеше и да загубят топката, ако не беше великолепната игра на Борис Галчев. Той обаче сбърка веднага в подаването. Йолов, Иво Иванов, Минев, Жоазиньо и тъж за Левски. Гаджев върна към Йолов. Успя да намери продължение Гаджев към Дарко Тасивски. Минев,
грешка на Веселин Минев и условие за нова контратака на състава на ЦСКА. Димитър Илиев, дясно Делев, в ляво Маркинос. Топката е за Спас Делев, пресрещнат от Владимир Гаджев, задържа Делев. Гранден иска подаване. Ето го вече французина сега на границата на Кацово поле. Тръгва на двойно Гранден. Не успяха обаче с Маркинос да го осъществят. И сега възможност пък за контратака на Левски. Дъсли Мюлдър стига вече почти до центъра на терена. Продължава да атакува Дъсли Мюлдър, е повече от 40 метра. Мюлдър влиза в наказателното поле. Тук обаче беше посрещнат от Акуаро. Изгуби контрола върху топката и това е аут. 37 минути от началото на двубоя ЦСКА и Левски, резултат 0-0, но определено можем да сме доволни от това, което виждаме от стадион Васил Левски. Продукцията на двата отбора е далеч по-добра, поне според мен, от пролетното дерби, което изиграха двата тима, завършвайки също при този резултат 0-0. Сега подаване към Димитър Илиев. Илиев в битка с Гаджев. Няма нарушение, но Димитър Илиев продължава да лежи на терена и играта ще трябва да бъде спряна. Точно така, Георги Петков вади топката в странично хвърляне, а пък лекарският щаб на ЦСКА няма да се наложи да влезне на терена, защото травмата на Илиев явно не е толкова сериозна. Илиев за първи път играе в дербито между ЦСКА и Левски. Той беше привлечен в Борисовата градина още през месец януари на тази година, но беше сметнат за ненужен от предния треньор Йоан Андоне и пратен в отбора на миньор Перник. Именно с екипа на миньор Перник обаче Димитър Илиев успя да вкара гол във вратата на Левски в един изключително интересен матч през пролета, спечелен от сините в крайна сметка. Сега тъч в полза на Левски. Мюлдър. Много странично хвърляне за отбора на Левски, точно пред сектор В в централната зона на терена. Подаване за Дембеле. Акуаро доста силно отскочи за тази топка и успя да я спечели. Сега Апостол Попов не беше точен при отиграването си. Дембеле натиска Акуаро и това е 1-0 за Левски. Няма нарушение в тази ситуация. Грешка на централните бранители на ЦСКА. Първо Апостол Попов върна топката по изключително нелеп начин. След това и италянеца Акуаро позволи на Гарет Дембеле по елементарен начин да му отне и от близка дистанция да разстреля вратаря на червените Иван Караджов. 39-та минута на двобоя. Левски повежда на ЦСКА с 1-0 попадение на Гара Дембеле. Ето още веднъж този гол. Първо много неточната проява на Апостол Попов. След това Дембеле му успя да излъже Акуаро. И така Левски открива резултата в 39-та минута на вечното дерби срещу ЦСКА. Играта ще започне от центъра. Действително получи се на малко нелеп гол във вратата на армейците. От гледна точка на това, че в срещата и от едната и от другата страна имаше далеч по-добри атаки. Но тук много грубата грешка в защитата на ЦСКА доведе до това попадение. Аз дори бих направил една известна алюзия с световното първенство по футбол, където по подобен начин Мирослав Клозе отбеляза гол на Англия след една топка, дори тя тогава беше отправена и от удар от вратата зад гърба на защитата, при което Клозе се възползва. Сега отново грешка в защита на ЦСКА. Да видим Дембеле какво ще направи. Засада на Дарко Тасовски, показва съдията. Не е съгласен Тасовски, но да видим на повторението дали действително беше за защитата. Самият той като че ли обаче е усетил, че решението на съдията е правилно, защото показва, че става дума за малко. Абсолютно коректно решение. Засада на Тасовски. И сега топка в половината на Левски. Играе там с глава Димитър Илиев. Намесва се Минев. Владимир Гаджев задържа в средата. Владимир Гаджев към Христо Йолов. Колебливо подаване към Минев. Нарушение срещу Веско Минев от страна на Спас Делев. Извинява се Делев на футболиста на Левски. Йолов изпълнява далеч надясно към Даниел Младенов. Даниел Младенов, макар да е по-опитен футболист от младия Дечев, не може да се каже, че успява да вземе някакво надмощие в тази зона. Сега отново проблеми ще има за защитата. Дембеле там турмози за пореден път Апостол Попов.
здрав физически е Дембеле, освен всичко друго, и доста пъргав, и в подобни ситуации изключително опасен. Гаджев към Мюлдер. Младенов. Все още Даниел Младенов. Тасовски добре пропуска за Христо Йолов. Най-вероятно топка за Жуазиньо. Точно така, на границата на наказателното поле. Жуазиньо ще опитва да центрира. Прави го! Много опасно. Топката минава в аут. Не знам дали идеята на Жуазиньо беше да търси изненада за Иван Караджов или пък да намери Дембеле. По-скоро второто. А вие видяхте още веднъж повторение на гола на Гера Дембеле, с който Левски води с 1-0. Тасовски с топката. Виданов. Напред към Димитър Илиев. Беше надигран във въздуха от Иво Иванов. След това Гаджев. Малко на посоки. Там, където трябваше да бъде Жуазиньо. Бразилецът бе изостанал. Виданов връща към Караджов. В средата на терена. Отново сините ще овладеят чрез Христо Йолов. Сбърка Йолов. Направи нещо като двойно със съдията. Сега Дарко Тасевски и Йолов беше преодолян от Джузепа Акуаро. Опит зад гърба на защитата да бъде намерен Спас Делев. Ще гардира, разбира се, Йордан Илиев. Ето обаче, че Делев много хитро успя да си спечели корнер. В момента, в който топката излизаше извън очертанията на терена, Спас Делев лекичко е чукна в крака на Йордан Илиев. Нов корнер за ЦСКА. Сините не са се домогнали до ъгъл фудър, ако не се лъжа, пецът е в полза на ЦСКА. Вдясно от Георги Петков. Не знам дали Жуазиньо беше на необходимите метри, но така или иначе изби топката с глава. Отново ръмейците владеят. Галчев. Върва се назад Гара Дембеле. С мощната си крачка успява да изнесе топката. След това обаче извърши нарушение срещу Акуаро. И възможност за футболистите на ЦСКА. Пряк свободен удар. Галчев ще изпълни. Всички футболисти на Левски са в наказателното поле, изключение на Жуазиньо. Галчев. Добро беше центрирането. Там имаше двама футболисти на ЦСКА, но в крайна сметка бранител, ако не се лъжа, това беше Мюлдер, успя да изчисти. Английски тъч в наказателното поле. Милиев. И сега секунди спокойствие за сините, след като Владимир Гаджев изпрати топката напред. Караджо пък нещо след това се обърка. Те сега подготвя и смяна. Коста Янев ще влезне в игра още преди почивката, въпреки че остава малко повече от минута до края на редовното време. Ето смяната. Борис Галчев, явно контузията, която получи от Клифтънвил, и няколкото по-остри влизания в краката му не позволяват да довърши този двобой. Така проблемите на ЦСКА от страна на контузени футболисти стават вече наистина изключително много, което смело мога да кажа, че е абсолютно ненормално за първи матч от първенството. Тъч в полза на ЦСКА. Виданов ще изпълнява. Димитър Илиев. Добре, успява в първи момент да премира през Йолов. Продължава Димитър Илиев да владее топката. Подаването е към Спас Делев. Спас Делев на наказателното поле. Много хубав шпагат на Иво Иванов. Делев и Иванов продължават да се борят. Делев, и това ще бъде аут. Най-вероятно точно така. Решението е за удар от вратата в полза на Левски. Две минути ще бъде продължението на първото полувреме, в което поне до момента Левски води с 1-0. Георги Петков доста раничко започва да бави играта. Свикнали сме, разбира се, когато Левски води, Георги Петков действа по този начин, но все пак се намираме още в първото полувреме на този двобой. Сега Петков силно ще вкара топката към центъра на терена. Петков.
Дембеле много добре опита да намери Дарко Тасевски. Успява Джузепе Акуаро да извали топката в тъч. Доста по-добре се справи Акуаро в тази ситуация от момента в 39-та минута, когато именно след негова грешка Левски успя да поведе в резултата. Минев късо към Жоазиньо, отново Минев. Пада на земята Минев, Жоазиньо. Центриране на Жоазиньо, топката не е напуснала очертанията на терена или не. Има вдигнал фак на тъч арбитъра от далечната страна Николай Ангелов и това ще бъде първия корнер за Левски в това първо полувреме. Жоазиньо е футболиста, който ще центрира. Петима играчи в синьо в наказателното поле. Целият отбор на ЦСКА пък се е прибрал в собственото поле. Сега Гаджев опитва техника на границата на наказателното поле. Жоазиньо центрира към Дембеле. Успяват футболистите на ЦСКА да се справят. Димитър Илиев. Грантен. Двойно подаване с Илиев. Илиев обаче между четирима. Успява поне в първи момент да овладе топката. След това обаче тя чисто му беше отнета. Йолов. И това е последният съдийски сигнал на първото по време, даден от главния съдия Станислав Тодоров. ЦСКА Левски 0-1 с гол в 39-та минута на Гащо.